Здравейте, любопитни хора! В този канал ще разглеждаме инструменти и методи за проверка на публикации. Живеем в океан от информация, докато сме силно ограничени от към време. Затова е трудно да проверяваме всяко едно нещо. Още по-трудно е, когато не знаем какви инструменти и методологии има в интернет пространството. Ще ви показвам безплатни или нискобюджетни, но доста ефективни начини за проверка. Най-важното е, че ще ви показвам с реални примери как се ползват. Тоест, реално ще опровергавам подвеждаща или фалшива информация, разпространена в социалните мрежи. В някое видео ще поговорим за дезинформация, мисинформация, малинформация и разликите между тях. Основните правила, по които ще се водя, са правилата за логично мислене, за които ще има отделно видео, и правилата за разследващата журналистика. Съвестните разследващи журналисти вършат страхотна и често ниско платена работа. Те заслужават да бъдат поздравени за това, което правят. Ще ви покажа някои от тези медии и част от проектите, които са завършили. Противно на очакванията, има медии, които си вършат работата. Някои от тях имат описани кратки наръчници за това как се прави разследваща журналистика в днешните времена, изпълнени с нови технологии. Аз съм ги прочел и ще ви ги представя в по-сбит вариант. В близкото минало, преди появата на социалните мрежи, блоговете и платформите за видеосъдържание, разпространението на новините основно се е правило от вестници, радио и телевизия. Днес, благодарение на технологиите, всеки се превръща съзнателно или не в еднолична медия, с възможността да достигне огромно количество аудитория за много кратко време. Това трябва да се прави с ясното съзнание, че всяко споделяне на снимка, видео или текст има последствия. Както се казваше в една анимация, която харесвах като малък: с голямата сила идват големите отговорности. Хубаво е да разберем какво друго можем да правим с тази огромна сила. Всеки от нас може посредством интернет и по-точно отворените източници да извършва малки разследвания като разследващ журналист или като интернет детектив. Това вече се прави от много групи по света, които не са журналисти или детективи по професия, но пък помагат в глобалната битка срещу дезинформацията. Методите, които се използват, са познати под името OSINT, което значи Open Source Intelligence или разузнаване чрез отворени източници. Обаче заради думата разузнаване много хора не харесват терминът OSINT, защото предполага работа в разузнавателните служби. Докато тук наистина става въпрос за цивилни хора, които просто се ровят из интернет в търсене на публично достъпни факти. Затова по-добре звучи, например, разследване чрез отворени данни. Но докато тече дебатът между най-запалените интернет детективи, терминът OSINT се наложи и за по-лесно вече всеки го ползва. В него се включват действия като геолокиране, търсене на изображение, търсене в социалните мрежи, търсене в публични държавни регистри и други. Най-лесно е да кажем: всички ни лъжат, не вярвам на никого, всичко е пропаганда. Но в действителност това, което казваме, е: не знам как да проверя информацията. Не знам какво мога да ползвам, за да проверя информацията. Не ми се занимава да проверявам. В общи линии казваме: мързиме да мисля. Пропагандата за това работи. Тя няма нужда от проверки. Тя има нужда само от консумиращи хора, споделящи емоционално, без да се замислят за последствия от действията си. Дори в средите на OSINT вече има много хубав термин за тези хора: общност срещу фактите. Накратко, това е. Ако ви се струва интересно или смятате, че има какво ново да научите, вижте другите клипове в този канал. И запомнете, не може да потвърдите дадена информация,
по-добре не я споделите. И най-важното, лъжата не е различно мнение. Благодаря и със здраве!